Здравейте и добре дошли на канала Остров като бръснач. Аз съм Август и днес съм решил да направя едно бръснене с една съмбръсначка, която си е моя. Но не съм ползвал много отдавна. 9 месеца направих си математиката, че не съм я ползвал от 9 месеца. Именно Hanson Razor. Откакто почнах с бръснача да се бръсна за себе си, извън клиповете, не съм изпитвал потребност. И я дадох на този приятел, но ония приятел да пробва да заребявам, нали? Евентуално може да им хареса нещо. И сега отново си е обратно в мен. Е да си я покажем. Прецизна изработка. А така, да хване хубав фокус. Лекичка, бях забрал колко е лекичка, но определено още съм толкова впечатлен за това колко малък е толеранса на самата резба и колко прецизно е изработена. Откъм сапун, House of Mamat Tobacconist, защото вече имам трифектата от сапун, балсам и не сапун. Aftershave и балсам за след бръснене. Викам, айде, що да не, да се изкефа. Мисля, че веднъж го ползвах, откакто съм го взел. Но като цяло не съм просто това да пробвам, онова да пробвам. Неделя е ден на арко и така нататък. Пък последната една седмица не съм имал много време за бръснения, или поне за ежедневни, не ми оставаше време. Главно заради факта, че направих вътрешната защита на докторантурата, сега остава външната и някой ден, живот и здраве, след някой друг месец, сега го сапуна, след някой друг месец мога стана доктор Август. Да лекувам хората от техните проблеми. Доктор на... Всъщност не знам доктор на науките ли са, просто докторантурата, аз все пак съм музикант, не. Истински доктор на медицината. Сапуна е много мек, много бързо се поема от четката. Миризмата е един път обаче. Страхотна. Просто такъв кеф. Мой приятел, който също прави клипове, Васил Кацаров, напоследък е влезнал в една... Това не е вманиачаване, а по-скоро прецизност и желание за максимално измерване на нещата, която се прави пяна с милилитри грамажа, което е много яко и впечатляващо. Всъщност аз трябва да взема пример от него и да потърся подобен начин. Определено си е стимулация това. Търсенето за идеалната пяна е непрестанно нещо. Така че в бъдеще и това ще направя и сам да се намеря принцовка. Но да, правилно ево, наистина, поздравление, че е толкова отдаден на класичното бръснене и че има желание да търси истината, или как да го наричам. Търси най-доброто за това, което може да се получи. Ето се пълна още малко и бих казал, че готов. Поради това колко е мек, аз мисля, че няма много нужда от работа. От разпенване. Всъщност цялата работа при разпенването е, че едва ли не никога не е достатъчно водата. В смисъл винаги може и още, и още, и още, и още. Особено американските сапуни наистина търпят
Много, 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 много вода. Което е хубаво, защото многото хидратация дава едно хубаво плъзгане. Я бръснач, я съм бръсначка, все едно. Бих казал, че сме готови. Сега другото хидратиране, което аз правя. Зачудил съм се аз самия лично, отделно от Васил. Аз му казах, че ми е дошла някаква идея за друг начин на правене на пяна, но още не съм го измислил и цялостно в главата си. Но и до там ще стигна. Време пол има. Опа! Каква хубава пяна. Еди, готови сме. Страхотно. Браво. Ти американски спин са голяма глизотия. Голям хер. Миризмите, които предлагах, наистина са феноменални. Всъщност, след предишното бръснене на ТПК Братски труд, бая известно време ми отне да зарасне кожата, но зараса в крайна сметка, че и почна да се събръсна с бръснач и всичко както си му реда. Бронята в момента е на 5 или 5 дена. Точно така. Тъкмо предизвикателство за Хенсена, която е по-мека съмбръсначка. Но мисля, че това още веднъж ще докаже колко е ефикасна, независимо, че е мека съмбръсначка. Нощче. Насет. Тази страна. Толкова много лепил им слагат на тия нощта, че се изнервям. Естествено, че се разкъса. Ето го. Алуминиевата съм бърсначка. Алуминия ми е много любим метал. Горе-долу се пада бюджетната версия на титания, защото не ръждясва. И е много лек. Това мен много ми харесва. Тежки съм бърсначки. И с тях мога да се обръсна, но не предпочитам. Защото искам аз да се контролирам всичко, а не да разчитам на тежестта на съм бърсначката. Да видим сега. Какво е, как е. След толкова много съм бръсначки, които съм пробвал през последните 9 месеца, коя е по-хубава. Изключение на последната. Да видим тази как ще се представи. Като детска играчка. Кеф. Това е толкова. Толкова елементарно за ползване ще няма на къде. Голям кеф. Извинения. И си сваля всичко, бре. Браво.
Взема да почна да я ползвам пак. Ама не, друго си е бърсна сега. Бърснач си е бърснач, няма какво да говори. Ама... Това пак си е много добро. Ако не бях ползвал Feather ASD2, сигурно ще да имам подобна реакция, но имайки предвид, че сравнително скоро съм е ползвал, още държи влага, но да, просто явно от момента, до който не бях ползвал Feather ASD2 и главно на бръснач го бях карал, откъс съм бръсначки, там много ме впечатли, но не бих казал, че е същото от към усещане, но пак е впечатляващо. Просто е толкова елементарно е думата. Точно елементарно е думата. Много яко. Браво. Е, гати кефа. 5 дена брада, все едно е нищо. Е, тук там се останало нещо, но цялостно. Първо минаване. Не съм досначка, която се води изключително мека. Няма оплакване. Пяната също помага. Страхотно миризма. Не остана много, ама поне една контра ще има, за втора не знам. Ма е толкова лесно. Направо. Дет се вика, то не случайно направих клипа с сляпото бръснене, с тази си бръснашка. На сляпо може да се обръсне човек с нея. Добре. Остана още малко, но 3 паса съвсем нормално. Мисля, че единственият случай, където ще мога да направя 2 паса е, може би ако направя директно 2 контри. Директно почвам от контри, след това направя 2 контри, че по-малко от 3 не ги виждам. Зависимост, нали, ако първият е посока на косма и другите 2 са контри. Така он е бърдата. Пък аз се държа на изключително гладкия BBS и дълготрайността му. Но не само да е BBS, но примерно 20 часа след това нищо да ни пониква.
Може би една от нещата, които много помага бръснати за бръснача, наистина човека да се научи оптимално агрите, къде, какво, как расте, как да опъва кожата. Принцип ми през бръсначки не се налага, ма... определено помага. Помага да достигнем на по-гладко бръснене. Така. Остава ли нещо, бе? А сега ще видим. Отдолу остава малко. Е, сега ще го добре. Няма оплакване. Чиста работа. Един хубав идеален BBS. Да използваме останалата пяна, която е поне за още два паса стала. Да се измие лицето, да си усети още еднъж миризмата страхотната. Какво да кажа? Няма какво да кажа. Едно страхотно сутрешно бръснене. Допълнено с студена вода, което аз много харесвам. А, чакай да видим. Аз забравих. Щипца има. А не знам какво ще покажа щипцата. Горе-долу нищо. Може би много малко тук, но цялостно нищо няма. 0,01. Браво! Ха! Гланке. Бръсване на автопилот. Ето това е.
Нямам забележки. Всичко си е както си трябва. Добре, ами аз тогава отивам да подсушавам, каквото има да се подсушава. И след малко ще се върна с aftershave-ите и балсама. Aftershave-ът и балсама на тубако мисът. Една-две секунди. А? Така, всичко е подсушено. Правилно дойде времето за aftershave-а. Искам да обърна внимание, надявам се да се видим. Тези топченца много добре се виждат, което се радвам. Aftershave-а. Това конист, това е алкохолния aftershave. Ще го разджускам, за да се разградят тези топчета. Говорих с собственика на House of Mammoth, господин Бен. Горене почти нула. Мисля, че имаш ментол. Изкуствен, ако не греша, но това ще се разбере. Наговорих с собственика на House of Mammoth и го питах какви са тия топчета. И той ми обясни, че преди години е ползвал на Chicago Grooming продукт, който се казва Good Olio, или на български хубаво олио, буквално. И ето го и балсама. Сега ще сложа от него, като обяснявам. И много му е харесал и се свързал с жената, която прави Good Olio. И е помолил тя да помогне в правенето на алкохолен aftershave за тях. Да, има косъм, че ментол, но той е много минимално. И всъщност, нали, това Good Olio е храна за кожата, различни видове масла, които отхранват кожата. И го питах всъщност защо сподели това, вика, че всички тези масла, които са на това Good Olio, те просто по някакво време се отделят от алкохолния, от самия спирт или каквато там основа, и трябва да са разджурка хубаво, за да... О, какъв хубав пакет аромати. Трябва просто да се разбруса, за да стане хомогенна смес. То после пак ще се отдели, но няма значение. Но беше много любопитно, викам бе, чай да му пише директно на човека да го питам. И той ще отговори, той е мега пич. Всичко си го описа много научно, кое, как, защо. Питам го защо, примерно, балсама му отнема повече в началото, че е друго миризма, и после се появява миризмата на сапуни на алкохолни автор и почна да говори за прозрачните и непрозрачни медиуми на самите продукти, нали, защото балсама отнема повече време да се попие в кожата и да не да изветре, но и да попие, за да може да достигне оптималния и истински аромат, докато алкохолния автор алкохолно бързо се изпарява. Съответно, по-бързо достига до истинския аромат. И такива неща. Мега пиче. И си поговорихме. Следвата така. Страхотно бързо. Аз много съм изкефен. Ето още веднъж съм бръснавчката. Виновна за днескашното бръснене. Хенсън Рейзър. Чудих се как ще реагирам след толкова много съмбръсначка. За мен още си остава топ съмбръсначката, която съм пробвал лично. Някои от другите, които съм пробвал, може да е по-хубава реално, но за мен такъв кеф. Просто автоплата. Хап, чиста работа. Ето това е. Четката. Олмо шевинг. Така. Сапунът. Тобаконист, целият комплект всъщност на тобаконист и алкохолен автор и балсам.
тобак миризми. Страхотни миризми, страхотно бръсне. Деня ми почва хубаво. Желая на вас хубав ден, приятно меки бръсне. Накарайте ти и до нови срещи.